Не трябва да правите това, което сега ще се наложи аз да направя. Опа! Ето за какво идвам тук. Дойдох един път тук на остров Корфу и направо се омагьосах. Омагьосах се, бе, хора! Омагьосах се! Ето заради това. Тия риби ме омагьосат. Както и да я снимаме, тая риба просто е голяма. Много голяма. Звяр.